другия път. Имаш още да учиш. Крато се, стари друже. Войната се разви добре за нас. Но тя не е достатъчна. Истината е, че нашият полис трябва да върви нагоре. Ще трябва да говоря с Болето и да ги убедя в правотата на нашата кауза, но имам няколко конкретни идеи за разширения по Черноморието. Предвид нашият нереализиран потенциал в военно естество след войната с персите, мисля, че това, заедно с стенохорията, ще бъде достатъчен повод да се увенчае с успех нашето дело. Самата експанзия не е достатъчна. Трябва да знаем, че територията, в която отиваме, може да ни издържа за дългосрочен период от време. Стенохорията е нещо реално и то ни притиска. Затова вече съм задействал плана, но ще ми трябват 3 или 4 души съгледвачи, които да отидат до една от нашите черноморски тържища. Това може да сте твоята дружина. И изследвате региона. Казах на момчетата, че след мисията в Египет най-накрая ще получим земя в полиса. Знаеш, че съм с теб, знаеш, че съм готов да гласувам с теб. Но трябва ли да се бием още? Добри ми друже, само мъртвите са видяли края на войната, но не се тревожи. Земята, която ти обещах, ще ти бъде дадена. Всъщност тя вече е подготвена, но едно добро действие, което е направено пробоно, ще прозвучи по-добре в събранието, когато издам тази петиция за това да станете граждани на полиса. В случай, че вие намерите нещо, което е прилична стойност в новите земи, но все пак не е задължително нещо, което държавата ще изисква, може да си го задържите за вас. Екстра. След колко време трябва да се подготвим? Веднага. Уредил съм всичко. Има кораб, който вече ви чака на пристанището. При първи петли можете да се насочите и да тръгвате към Договорихме се. Договорихме се. А сега трябва да те оставям. Чакат ме държавни дела. Довиждане, Полемар. И нека попътните ветрове бъдат с теб. Аз толкова много ви харесвам, но би било ужасно, ако ветровете на сполуката се превърнат в ветровете на възмездието, ако се разбираме правилно. Сполай ми! Тракия! Момчета, нека починем малко. Лагер! Чакаме лагера! Разкачвайте се, момчета! Беше изморително. Дълъг път. Сатрис, колко ни остава? Трябва да обходим холма и местността. Влязахме ли много дълбоко в тези земи? Много дълбоко сме, но такива са заповедите на Полемарха. Той Полемарха не каза ли, че след Египет получаваме земите? Каза Клеоне, но знаеш, той може да ни даде много, може и да ни вземе много. Човекът е политик, Леоне. А ние сме войници. И при това наемници. Подкрепи се, Клеоне. Успокой се. Имаме да минем холма, след месец ще гоним жените. Всичко наред ли е натам? Да.
Момчета, пакетирайте се, след малко тръгваме. Тракиецо, направи добър избор, че ни водиш. Добре се ви. Още много такива победи. Няма да го нека се знае. Също наливай, Петър, наливай. Отбъчвата на враговете има много врагове. Кръвта на нашите врагове. Ей така да се лее, както ние виното им не е. Ей, жив и здрав нашия цар за победата над враговете! Да живее! Да живеем! Ройгос! Казвай какво става. Видях Емини. Елен е тук. Да, Как се посмели да навлязат толкова навътре? не знам. Нали са по крайбрежието? Какво търсят по нашите земи? Сигурен ли си? Да. Какво ще правим? Ама док, знаеш какво да правиш. Йоне, тук ли си? Какво е това? Тракийски лагер. Изглежда празно. Какво се е случило? Най-вероятно са напили и са изпопадали из гората. Лемархът не ти ли каза, че каквото намерим може да задържим? Това, че го е казал, не го прави правилно. Аз ти бе. Разпределите се, ние ще ги нападнем от тая страна. Действайте. Заобградите ги. Ние ще минем от другата страна. Разпредели ги. Вие с мен. От тая страна. Това не е редно, Амадок. За вас не е редно, за мене си е редно. Да им покажем кой владее тая земя. Стига толкова. Не, остави ги. Остави ги. Колко ли ще е взел на тържището, а? Ха-ха!